100%. Бъри, пак се пускайте, бе! Ти ще бъри. Тачката чака! Аз тръгна ли, няма шанс да я. На тръгването. Място, място. А? Това става гума, брат. Става гума да му се пръсне някак. Казвам, че дойдеш мотора. Няма да мотора, сега разкачам. Пада батерията, брат. Това проблем е, че аз трябва да измисля какво и как да го направи, за да мога утре да му кажа, искам това и това и това да ми направи. Защото иначе, ако му кажа, опрението е... Което? Нямаш да дадем на такъв стар. Такъв стар Subaru ще го изтряска. То в какви обороти тръгва Субарото? 1000. Да. Тук не мога видя, брат, това, чай. Обортомера си. Бортомера не мога го видя от тук. Мукни, бе! Но то наистина не го цепи, сачката много. Той ги самолетка намерил да му дигна обороти сега си. До 1500 или 2 или колко му дига. Това не може явно. Кое? Мерседес. 50 пътицата, да.